Здравейте, здравейте! Казвам се Затомир Васев и съм собственик на малък семейен бизнес за отдаване на нощувки под наем на апартаменти в центъра. София Lux Rentals е търговската марка на нашата фирма. И има едно нещо, което винаги съм се чудил, понеже срещам трудност при намиране на имоти, които да наема и съответно да ги преотдавам за нощувки. Винаги съм се чудил защо собствениците на имоти, които отдават апартаменти, са толкова против това имотът им да бъде преотдаван на трети лица. Какво имам в предвид? Много често, когато се видя с някой собственик на имот и желая да наема неговия имот, съответно да го продавам в платформите директни клиенти, срещам едно неразбиране от другата страна с твърдението, че имота се захабява много повече по този начин, когато се отдава на нощувки, отколкото дългосрочното му отдаване. За 5 години, които съм в този бранш, успях да разбера, че всъщност това е едно много грешно твърдение. И какво имам предвид? Когато имотът се отдава краткосрочно, се сменят доста често наемателите. Да, така е, доста хора го ползват, но в повечето случаи хората, които наемат имотите, те ги наемат за 1, 2, 3 нощувки, примерно. И са чужденци, които са дошли да видят нашата столица. В повечето от времето те прекарват навън, разглеждайки София, отивайки по разни барове, ресторанти и така нататък. И общо взето се прибират само в имота вечер, за да нощуват, за да спят. Почистването на имота е много по-често, когато се отдава на такъв принцип, защото в забързаното ни ежедневие реално аз смятам, че нямаме достатъчно време да поддържаме имотите идеално чисти и да, примерно, да пускаме прахосмокачка, да миеме кухня, баня и така нататък 2 пъти или 3 пъти седмично. Докато в този тип имоти, които се отдават под наем на краткосрочно, след всяка една резервация минава камерерка, която сменя чаршафите, почиства банята, всички подове, бърше прах и така нататък. И с това си мое твърдение искам да оборя до някаква степен, може би собствениците имат право, може би са имали наематели, които са сипали тяхната собственост, но в нашия случай аз гледам да наемам имотите дългосрочно, като добър собственик седно, тъй като имотът е нещото, което всъщност на мен ми прави бизнеса и нещото, което аз продавам. Аз лично държа имота да е в идеалност на състояние и ако има някакви дребни дефекти, които са се случили от самите наематели, краткосрочните наематели, гледам по най-бързия начин да бъдат отстранени, за да може имотът да е в безупречно състояние и да може да се продава. Когато имотът е занемарен, съответно аз няма да мога да го продавам. Така че искам да видя в коментарите под това видео хората какво мислят, дали са на моето мнение. Просто искам да си направя едно сравнение на моето мислене спрямо мисленето на хората, които имат имоти и съответно търсят дългосрочни наематели. Чао, пичове!